Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, днешното издание на Добро утро, българи, продължаваме темата от началото на тази седмица, именно промените в наказателно-процесуалния кодекс и конкретно тези, доколко и конкретно тази промяна, която беше дебатирана и в сряда в зала в Народно събрание. Става въпрос, разбира се, за трите законопроекта, които бяха предложени в сряда от няколко различни политически формации във връзка с съкратеното съдебно следствие. Това е една институция в наказателното право, поради която общо взето, когато един престъпник, нека да дадем за пример убиецът Джок Пол Фриман, му бъде дадена присъда от 20 години. По преценка вече на апелативния съд, излежал човека 10 години, решава, че той вече се е поправил и може да излезе на свобода. Ето тази промяна искаме ние да бъде премахната. И всъщност, ще падне ли съкратеното съдебно следствие? Предстои преразглеждане и гласуване на закона на второ четене в близките седмици. Дали това ще се случи и какъв е коментарът на народните представители от партия Атака в минутите след 8:20? Очаквайте изказването на господин Павел Шопов от трибуна на Народно събрание, както и коментар по телефона на Явор Нотев, народен представител от политическа партия Атака. Предвид това, че днес, 27 септември, се обявява и официалният старт на предизборната кампания в Република България за предстоящите местни избори. Минутите след 8:30 студиото при мен ще влезе госпожа Магдалена Ташева, журналист и народен представител в 42-то и 43-то народно събрание, разбира се, от политическа партия Атака. Защо политическа партия Атака се явява единствената алтернатива на статуквото, ще разговаряме повече, отново припомням, в минутите след 8:30. Вие, уважаеми зрители, винаги може да ни пишете на sutren@alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Православната църква почита паметта на свети Калистрат. Родил се в град Картаген през 3 век. От детска възраст бил възпитан в християнската вяра. Баща му и дядо му били християни. Неокора, един от неговите прадеди, служил като войник в Йерусалим при Пилат Пантониски през времето на христовите страдания. Той видял чудесата при Христовата смърт и повярвал в Господа. Така след време свети Калистрат бил роден, кръстен и възпитан като християнин. Като възмъжал станал войник. Той бил единственият християнин в целия полк. Страдал за Христовата вяра, бил хвърлен в морето, но Божията сила го избавила от смърт. Два делфина го изнесли жив на брега. Като видели търпението на Калистрат при ужасния бой и чудото, станало с него, 49 войници повярвали в Христовата Господа. Те били също жестоко бити, след като хвърлени заедно с Калистрат тъмница, като видял, че не може и при най-ужасните мъчения да склони свети Калистрат и другите 49 войници да се откажат от вярата си Спасителя, мъчителят разпоредил всички да бъдат избити в тъмницата. Руският външен министър Сергей Лавров нарече Европейския съюз ненадежден партньор на Русия. Това той каза в интервю за вестник Комерсант. По думите му, Евросъюзът е на ненадежден партньор, тъй като продължава да играе геополитиката с нас или против нас, заяви Лавров. Сергей Лавров отбеляза, че всичките усилия на Русия да установи равен диалог и да се премахне логиката на свой чужд бяха неуспешни. Когато се създаваше програмата Източно партньорство, ние се опитахме да разбереме доколко това ще зачита интересите на Русия, защото най-близките ни съседи бяха поканени в нея. Не получихме никакъв адекватен отговор. Казаха, че ще участваме в някои индивидуални проекти. Предложиха да се присъединим в качество на наблюдател, подчерта Лавров. По думите на руският външен министър, сега след програмата Източно партньорство, Европейския съюз движи програма за Централна Азия. Изготвена също, без да се зачитат интересите на Русия и връзките, които ни обединяват в историята, традиции, култура, човешки отношения, проблеми в сигурността. Защото руските съюзници и стратегически партньори са там. Според нашите данни, сега те се опитват да направят връзка между източното партньорство, в което участват европейските и закавказските републики на бившия Съветски съюз и новата стратегия на Европейския съюз за Централна Азия. Когато се разработват толкова големи проекти, дори в потенциален режим, нищо не може да бъде
скрито. Знаем, че целта е недвусмислена, именно да се обезкуражат партньорите ни от Източна и Централна Азия, да се отслабят връзките с Русия, колкото е възможно повече, и да се опитат да внедрят подходите си към организирането на живота, решаването на политически проблеми и участието в международни работи въз основа на модели, които устройват Европейския съюз, каза още руският външен министър. Припомниме, че по-рано Европейския съюз разшири индивидуалните санкции срещу Русия. Ограничителните мерки включват замразяване на активи и ограничения за пътуване. Но не се ограничават до тук. В момента има наложени санкции на 170 физически лица и 44 юридически лица от Русия. Уважаеми зрители, украинският президент Владимир Зеленски и руският външен министър Сергей Лавров обсъдиха ситуацията в Донбас. Лавров съобщи това пред журналисти, цитиран от агенция ТАСС. Двамата са провели кратък разговор, по време на който основна обсъждана тема са били Донбас и минските споразумения. Сергей Лавров подчерта, че не става въпрос за преговори, а само за разговор. Протекал в позитивен тон. По думите му, и двете страни са единодушни, че искат проблемите да се решат. Припомняме, че по-рано Зеленски обвини Русия в водене на война срещу Киев. Украинският президент нападна Москва по време на първата си реч пред Общото събрание на ООН. Той посочи, че основната задача е прекратяване на войната в Донбас и връщането на полуостров Крим в състава на Украина. Срам за Съединените американски щати. Така руският външен министър Сергей Лавров описа отказа за издаване на визи на руската делегация. Според него всички други коментари са излишни. Особено ако си има предвид това, че зад океанската държава се опитва да се представи като последна инстанция. Руският дипломат нарече безобразна тази институция. Той припомни, че визи не са получили повече от 10 души. Постоянният представител на Русия в ООН Василий Небензя заяви, че някои представители на Руската федерация, които планирали да участват в конференцията на Организацията на договора за пълна забрана на ядрените опити, също са останали без визи. Ръководството на страната, в която се намира централата на ООН, е задължена да спазва споразуменията с международната организация. По-рано представител на Държавния департамент заяви, че Съединените американски щати поемат сериозно задълженията си по споразумението с ООН и исканията за визи се разглеждат индивидуално, като информацията за това е поверителна. В отговор на това официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова нарече ситуацията позор. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Точка първа в програмата на лидерът на политическа партия Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидеров е забрана на провеждането на гей паради в столицата. Бидейки кмет, аз ще ги забраня категорично. Няма да се случват в София, казва Сидеров, цитиран от пресцентъра на партията. Планът Сидеров за София предвижда още намаляване на цената и допълнителни безплатни часове за синята и зелената зона, както и край на вдигането с паяк и поставянето на скоби. Лидерът на Атака предвижда за столицата и осигуряването на безплатен транспорт за всички пенсионери, инвалиди и ученици. Сидеров ще въведе и субсидиране от общината за сметките за парно на многодетни семейства и пенсионери, така че да намалеят до 3 пъти. Планът Сидеров за София ще сложи край на грабителската концесия с чуждата фирма Софийска вода, която надува цените, се посочва в съобщението от партията. Сидеров ще прекрати договорите за стотици милиони с частни фирми за ремонти и почистване и ще създаде общинска фирма за чистота. Ще бъде направена ревизия на бюджета и правилното му разпределяне, а не както сега се прави. Кандидатът за кмет Сидеров ще изготви план за регулация на циганските махали и създаването на специална дирекция за интеграция на ромите. Още със сядане в кметското кресло, лидерът на Атака ще създаде истинска общинска полиция, която да ликвидира кражбите по домовете и наркодиларите край училищата. По този начин Сидеров гарантира осигуряването на ред и сигурност за всички райони в столицата. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година.
Лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров обяви студиото на Нова телевизия. Основните акценти от програмата си за София като кандидат за кмет. Сред тях са спирането на гей парадите, премахването на тормоза над гражданите, сдигането на коли с паяк, преразглеждане на синята и зелена зона за паркиране в столицата, като силно се намали плащането и се вземе предвид време за безплатно паркиране. Предвижда се безплатен транспорт за пенсионери, ученици и инвалиди. Друг акцент от програмата е цената на парното за пенсионерите и многодетните семейства да бъде намалена чувствително. Друга точка е прекратяването на концесията на Софийска вода, както и прекратяването на договорите с частни фирми за чистота и ремонти, за които се харчат стотици милиони. Сидеров даде пример с това как се поддържа чистотата в 20 милионна Москва. Ако сте ходили в Москва, погледнете. 20 милиона град. Две България и половина живеят там. Чисто е като в заболекарски кабинет. Улиците са идеално чисти. Как го постигат? Фирмата е общинска, много просто. Не се дава на някой олигарх да лапне стотици милиони и след това да е мръсно. Като Москва ли искате да е София в... Ако стане чисто като Москва, ще бъде супер идеално. Като завали сняг, там не може да видите задръстена улица, а там вали сняг. Сидеров посочи още, че е необходима ревизия на бюджета на столицата, като допълни, че той е достатъчен, но не се разпределя добре. Друго, на което Сидеров ще наблегне като кмет на столицата, е създаването на истинска общинска полиция и въвеждането на ред и сигурност във всички райони. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. В ефира на предаването лидерът на партия Атака Волен Сидеров коментира и съкратеното съдебно производство, което беше гласувано в сряда на първо четене. По-добрият вариант е съкратеното съдебно следствие да отпадне при тежки престъпления. При втория предложен вариант, в който съдята трябва да прецени дали да даде максимална присъда или да я съкрати, опираме до неговото субективно мнение. Юридическото лице може да се подадете на внушения или пък на корупция. Няма данни, които да показват, че Джок Пол Фриман се е поправил. Напротив, от затворническата управа казва, че неговото поведение не е било подходящо за предсрочно освобождаване. Въпреки това, съдия Кълпакчиев взима такова решение. Имаме институционално разминаване. Съдиите не са недосегаеми, както и прокурорите. Това заяви в ефира на Здравей България лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Припомням, уважаеми зрители, че по темата в днешното издание на Добро утро България в минутите след 8:25 ще потърсим за коментар народния представител от политическа партия Атака Явор Нотев. Евроатлантическите ценности доведоха до куриозен случай в Англия. Жена, която е решила да стане мъж след операции и терапия, е родила дете. Тя е поискала да бъде регистрирана като баща на отрочето си, но в последствие английския висш съд решава тя да си остане майка, пише Reuters. Проповядването на евроджендърски ценности е накарало англичанка да се прекръсти с мъжкото име Фреди МакКонъл. Тя е започнала да се държи и живее като мъж, когато е била на 22 години. По-късно преминала през двойна мастектомия и терапия с тестостерон. Официалните й документи били променени, за да показват, че полът й е мъжки. През 2016 година прекъснала терапията с тестостерон и забременяла чрез вътрематочна инсеминация, използвайки донорска сперма. Детето й се родило през януари 2018 година. Тя поискала да бъде призната за баща на сина си, роден миналата година в акта за раждане, но и било казано, че трябва да бъде посочена като майка. МакКонъл прибегнала до съдебни действия, за да спре решението, заявявайки, че то нарушава нейните права и тези на сина й. Съдия Андрю Макфарлейн обаче отхвърли твърдението и заключи, че МакКонъл е майката. Тези извратени действия на англичанката са предизвикани от натрапването на всякакъв вид документи и конвенции, като Истанбулската, провеждането на гей паради и друг тип подобни прояви, които са създадени за да объркват човешката психика и да се стига до такива случаи като този на МакКонъл. Странно за нас е, че представящият се за патриот Ангел Джамбаски подкрепи в Европейския парламент Истанбулската конвенция. Волен Сидеров пък категорично се противопостави срещу нея и провеждания гей парад в София многократно.
Лидерът на партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров заяви, че Атака ще гласува против ратификацията на Истанбулската конвенция в пленарна зала. По думите на Сидеров, изразеното мнение на народният представител Борис Ячев пред някои медии и сайтове е в качеството му на заместник председател на Националния фронт за спасение на България и неофициалната позиция на парламентарната група на Обединени патриоти. Волен Сидеров подчерта, че прави това изявление, за да бъдат спрени всякакви спекулации по тази тема. Значи тук става вече дума изобщо за преводи, тъй като там официален език е английски и френски. Няма никакво значение как ще бъде преведен на български някой термин. Но просто самата конвенция като понятие вкарва неприемливи за нас обяснения за пола. Това отваря врата за налагане по-късно, по-нататък в понятие трети пол, между пол и бракове, нещо, което ние категорично отхвърляме и няма да правим никога. Искам да ви кажа още нещо, което до сега не е коментирано в медиите, че поначало присъединяването на България в лицето на Министерство на правосъдието през 16-та година, както и гласуването в Министерски съвет, е станало неправомерно. Нарушен е член 4 от Закона за международните договори на Република България, по-точно линия 2, евентуално и 3, които текстове изискват при проект на такъв договор международен да се прилагат законови и подзаконови мерки, които следват от подписването на този договор. Това не е направено нито в правосъдието 16-та, нито сега в Министерския съвет при броени дни и седмици, когато беше прието и там. Едно евро гейче, което отива за втори път в Европарламента, повтаря като папагал моите думи и казва, че щял да се справи с това мултикултурно зрелище, имайки предвид гей парадите. Е как може един отявлен гей да бори гей парада? Аз не виждам логика в това. Няма как да стане. Затова този, който се справи с това позорно зрелище, ще го заличи от територията на София, се казва Волен Сидеров, основател, учредител и лидер на партия, коя? Атака! Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Ще направя прозрачно разходването на бюджета на Столична община. Заяви пред събралите се атакисти и съратници лидерът на българските националисти Волен Сидеров на митинг пред Съдебната палата, където и официално обяви своята кандидатура за кмет на град София. Чуйте какво още каза господин Сидеров. Тук сме, за да заявим своето възмущение, своя протест от решението на съдия Калпакчиев да освободи един убиец, австралиец, който уби 20 годишен българин, ето тук, в центъра на София, да го освободи 6 години преждевременно, преди изтичането на присъдата му. Какво накара този съдия и съдийския състав да подпише такова решение? Това е въпрос, който ние от Атака, граждани на София, българи, националисти, искаме да зададем и ще го зададем и в Съдебния инспекторат, и в Народното събрание, и във всички институции, които могат да вземат отношение по въпроса какво накара съдия Калпакчиев да освободи преждевременно един убиец, който сега е на свобода, който бил обзаведен с телефони, чета, който може би вече не е в България, защото като знам цялата продажност в съдебната система и в МВР, аз допускам, че този човек вече е изведен от България. Затова ние ще бъдем непримирими, ако трябва всеки ден ще има протестни действия. Докато Калпакчиев не подаде оставка, докато съдебният инспекторат не се заеме с него и не му наложи санкции. Този човек трябва да загуби права като съдия и повече да не практикува тази професия, защото това е позор за съдебната система. Тук възлиза въпроса, скъпи съратници, кой издига на високи постове подобни хора? Как така действа тази система? И защо си затваряме очите, че години наред съдебна система, магистрати на издръжка на чужди фондации отиват в чужбина, минават на някакви семинари, не знаено какви, след което се връщат и стават толерантни към истински престъпници, а тормозят български граждани за щяло и нещяло.
Защото ако един обикновен български гражданин беше подгонен от системата, той нямаше да бъде освободен предсрочно. Напротив, щяха да му увеличат, усилят наказанието. Кой ги обучава тези съдии? Защо Америка за България, една чужда фундация, на чужди служби, на чуждо правителство, е допусната да поеме издръжката, стипендии, семинари на български съдии, те да учат в САЩ, да се връщат и да правят каквото им нареди тъй наречения Хелзински комитет. Една антибългарска институция, една неправителствена организация, която на издръжка на Соросовете фондове и която от години, от десетилетия защитава престъпници, убийци, бори се за тяхното освобождаване, бори се за това те да бъдат човек, мъж на годината, представете ли си. Същия този австралиец, за който сега говорим, който трябваше да получи доживотна присъда без право на обжалване и който сега беше освободен 6 години преди присъдата му да изтече. Същия този човек беше обявен за мъж на годината от Хелзинския комитет. Не казвам български, защото е антибългарски. Това са едни платени мекерета на чужди интереси, които отдавна, много отдавна трябваше да бъдат подгонени от българската прокуратура, ДАНС, службите, които се занимават с русофили, които се занимават с хора честни, с хора с убеждения, с хора, които не искат Русия да бъде наш враг, да бъде наш приятел в икономиката, културата и всички наши връзки. Такива хора стават мишена на правната система. Те получават обвинение, те биват изправени на съд, докато истинските антибългарски организации, агенти, действащи тук, които всяват разкол в нацията ни, които защитават битовата престъпност, които застават за тези, които обират и изнасилват. Аз изпомням и друг случай, когато това го казах от трибуната на Народното събрание. Един съдия, който освободи убийците на една възрастна жена в Ботевградско село, убита, изнасилена, разчленена с брадва. По един зверски, животински, не знам, да, мисля, че обиждам животните по този начин. По един изрудски начин. И тези убийци бяха пуснати 72 часа след задържането им. Аз не издържах тогава, изразих възмущението си от трибуната на Народното събрание, казах името на този съдия, който им подписал решението за освобождаване и той ме осъди на парична глоба, на парична сума, защото съм накърнил неговата чест и достоинство. Каква чест и достоинство можеш да имаш ти, когато потъпваш по този начин българското национално достоинство? Защото родителите, близките на убитото момче, аз не знам и никой от нас не може да знае как се чувстват. Но сигурно ужасно, защото те очакваха справедливост. Те очакваха, да, това няма да върне живота на сина им. Но те очакваха поне съдебната система да бъде справедлива, да бъде тежка, сурова, но справедлива. А не да бъде пуснат убиеца след няколко годинки, да му бъде опростена кръвнината, обезщетението от 400 000 лева. Представете си, скъпи съратници, братя и сестри българи, каква огромна сума се опрощава на този убиец австралийски. Ей така, съдията казва, няма значение, 400 000 лева, няма да ги плаща, въпреки че има решение съдебно. Какъв е този апелативен съд? Какви са тези хора, как спът и как работи съвестта им? Нека те да отговарят, защото има Бог, има съвест, има морал. Те, когато заспът, сигурно си мислят какво направиха. Съвестта е най-големия враг на всеки. Защото каквото и да направим с тия хора, каквото и да се случи сега с тях като санкции, това, което ще им се случи от съвестта им, е най-страшното наказание. Те няма да могат да спът, сигурен съм. Дали са получили рушвет? Дали е платено това освобождаване? Те първа трябва да докаже прокуратурата, институцията, която се занимава с разследване на злоупотреби и след съдебната система и магистратите. Защото някои магистрати у нас започнаха да се чувстват недосегаеми. Те започнаха да се чувстват повече от всичко. Извън системата на контрол. Ние, народните представители, общинските съветници, хората, които се занимават с политика, сме всеки ден в фокуса на вниманието. Всеки журналист може да дойде да ни пита нещо. По 10 камери да ни чакат пред стаята,
да не препречват пътя и ние няма къде да ходим. Трябва да отговаряме, защото сме се поставили на тая позиция. Да бъдем публични, да бъдем обществени, да се занимаваме с политика. Нещо, което за повечето хора не е добра дума. А какво става с тези магистрати, които са тук на тъмно? Никой не ги знае, не ги вижда. Даже сега, ако този човек Кълпачиев мине от тук, няма да го познаете. Той е неизвестен. Той е в сянка. Той е задкулисен тип, който обаче върши зловредни, злокобни неща. Той с един подпис на химикалката може да нанесе такива вреди, морални, обществени, каквито нито една партия, даже правителството като цяло не може. Защото ние сме, както казах, в фокуса на вниманието. Ние ще настояваме Кълпачиев да бъде уволнен, да подаде оставка, да бъде уволнен. Съдебният инспекторат да се занимае с него. Прокуратурата да се занимае с него и няма да оставим тази афера по този начин. Ще искаме да знаем съдебният състав на чело с Кълпачиев, който подписа освобождаването. Дали е получил нещо за това? Дали е получил изгода? Има ли корупция в съдебната система или да? Това трябва да узнаем и ще бъдем последователни в тази битка. Като казах... Дори и тук да излезе, скъпи съратници, които сега скандирате, аз ви казвам, няма да го познаете. Това е една никому неизвестна физиономия. Затова призовавам всички вас да разлепят. Ще ви осигурим снимка и името, снимката и името на Кълпачиев по цяла София, по цяла България. Нека народа да види този, който с лека ръка освобождава убийци и им опрощава 400 000 лева обезщетение, кръвнина. Нека да го видят, нека да го познаят. Та да може, ако го видят и съседите му, да кажат: у, позор за тебе, ти не си съдия. Скъпи съратници и поддръжници, благодаря ви, че сте тук от цялата страна. Благодаря ви, че поддържате отново каузата на една партия, която доказа, че е решителна, последователна и която доказа, че колкото и пъти да я погрева, тя оживява. Сега имаме същата ситуация. Сега някои хора, които аз сложих във властта, надебеляха, пуснаха шкембета и сега решиха, че ще загробят Атака и Волен Сидеров и че ще ги отстранят от политическата сцена. Не, това няма да стане така лесно. Затова сега съобщавам пред всички вас и пред медиите, го казах преди малко, издигам кандидатурата си за кмет на София и представям една листа, много силна листа, с мои съратници, с хора на културата, на спорта, заслужили имена, които са доказали своите качества, с която листа да се борим за справедливост в столицата, защото тук има много неща за оправяне. Скъпи съратници, знаете, че аз първи и единствено от политическите лидери, от претендиращите за тази позиция кмет на София, заявих ясно и твърдо моето виждане. Да спрат това позорно зрелище, което се нарича прайд, парад или не знам как, и в което педерасти и лесбийки шестват, маршируват по улиците на София, в центъра на София, минават покрай свети места, паметника на Апостола, църкви и други светилища и развяват своите знамена, пъстри знамена, демонстрират какво? Това, че са педерасти и лесбийки. Ние сме против тази демонстрация. Ние не искаме нашите деца, подрастващите, да гледат това зрелище и да научават, че те не знаят от кой пол са, че трябва да станат на 7 години, за да определят, моя син да определи дали е момче или момиче. Не, той се определил. Той, когато види една играчка, казва: мамо, това е момичешка играчка, не искам. Той вече е определен. Но има деца, които могат да бъдат заблудени, които могат да бъдат с промити мозъци. Има хора, които могат да бъдат заблудени, че са родител номер едно и родител номер две, а не майка и татко, както се учеше в букварчето.
Това извращение, тази перверзия, която нахлува в България, трябва да бъде спряна. Искам да ви кажа, че тази битка не е лесна. Тази битка изглежда на някои така журналисти и колеги ме питат, ама това ли е най-големият проблем? Да, това е един от най-големите проблеми. Защото моралните граници, които биват прекрачвани, не могат да се върнат. Защото плочките, тротуарите, паветата, това са само дадености. Най-важното нещо са хората. Ако хората бъдат извъртени, ако хората, които живеят в София, в България, започват да мислят по един налудничев начин, ние губим нацията си. За какво са ни тогава плочките, за какво са ни прекрасните постройки, ако и метрото, ако ние загубим нацията си. Ми още има остатъци, много добре запазени от римската цивилизация. Пътища, постройки, прекрасно направени, векове, хилядолетия са издържали. Само че хората ги няма. Защо? Защото тази цивилизация е рухнала поради морален опадък, поради содомията, поради езичеството, поради многобожието, на което се отдава. И е рухнала като най-великата империя в света, за да останат само нейните постройки, пътищата, по които са завладявали света. Само че, когато завладяваш света и го правиш със сила и налагаш перверзия, ти си обречен на срив, на провал и заличаване в историята. Така ще бъде и с България, ако ние допуснем тук да влезат джендър философии, Истанбулски конвенции, еднополови бракове. И цялата тази антибългарска, антихристиянска философия, която ни налагат бавно, постепенно, но упорито. Всичко това минава през Брюксел. Всичко това минава през Европарламента. И сега гледам едно еврогейче, което отива за втори път в Европарламента, повтаря като папагал моите думи и казва, че ще да се справи с това мултикултурно зрелище, имайки предвид гей парадите. Е как може един отявлен гей да бори гей парада? Аз не виждам логика в това. Няма как да стане. Затова този, който се справи с това позорно зрелище, ще го заличи от територията на София, се казва Волен Сидеров, основател, учредител и лидер на партия коя? Атака! Тъй като отдавна не съм говорил на такова събиране, тук един съмишленик ми каза, айде бе, 3-4 години те чакаме. Спокойно, съратници, същия съм, не съм загубил дух и енергия. Извинявам се на всички избиратели, че направих този компромис да събера двама лидери, които се оказаха недостойни за понятието националист и патриот. Имам предвид Каракачанов и Симеонов. Съжалявам за това, че ги качих във властта. Съжалявам за това, че ги издигнах с асансьора на коалицията и те станаха вицепремери и забравиха откъде произхождат. Забравиха се, отвориха големи усти, алчни за власт и пари. И сега ще паднат, а това падане е много болезнено. Особено когато си качил килограмите, гравитацията работи безжалостно. Сега имаме вицепремиер, който говорише на предизборните срещи, аз бях там, моите колеги бяха там. Говорихме за минимална пенсия 300 лева. Говорихме за дигане стандарта на най-ниските социални слоеве. Говорихме за раздвижване на икономическото състояние на хората, които в България живеят зле. Какво стана с тези обещания, господин Каракачанов? Станахте вице-премиер. Взехте най-ресурсното министерство и го превърнахте в агенция за недвижими имоти. Продавате парцели по Черноморието, навсякъде в България. Затова сега внесохме в деловодството едно предложение, мораториум, Атака внася мораториум върху сделките с държавни имоти. Нека да видим как ще гласуват ВМРО, НФСБ, ГЕРБ, БСП, всички останали партии, които ДПС воля. Как ще гласуват на нашето предложение да се спрат продажбите за една година на всички държавни имущества, през тази година да се създаде фонд
в който прозрачно и ясно да се събере всичко, което е държавно имущество, и ако то се продава или употребява, да бъде ясно за какво. Посочено като цел социални, здравеопазване, за деца, за възрастни хора. На не всеки министър да си продава някакви имоти и имотчета и да не знаем на кого, срещу колко и къде отиват рушветите, комисионните от тези продажби. Още нещо, като казах комисионни. Всички знаете, че военните сделки са най-сериозните по отношение на комисионните. Вместо да вдигнат пенсиите, вице-премиера Каракачанов и неговите колеги от ФСБ решиха да дадат 2 милиарда за някакви чертежи на самолети, даже ги няма още и на чертеж. Аз бях против категорично. Произнесох се в Народното събрание и само броени дни след това Симеонов и Каракачанов се изтъпаниха и казаха: Волен Сидеров е изключен от парламентарната група. Създателя на това обединение е изключен. От кого изключвате и откъде, неуважаеми бивши партньори? Изключвате един човек с идеи, изключвате един човек, който е създал идеология, когато вие правихте бизнес или пишехте доноси в ДС. Когато един от тези лидери пишеше доноси до Държавна сигурност, аз създавах дисидентски организации 88-89 година. Вие ли ще ме изключвате мен? Не, вие самите ще бъдете изключени от историята. Народът ще ви изключи. Историята ще ви изключи. И това е сигурно. Защото работите срещу интереса на българския народ. Атака! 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 Радвам се, че виждам пак боен дух, който хората бяха го позабравили. Бяха позабравили времето, когато 25-30 хиляди човека се събирахме тук, на площад Св. Александър Невски. И всички тогавашни медии се уговаряха да не дадат нито един кадър от това грандиозно събиране на хора. 2006 година, 3 март. Бяхме втора сила след БСП. Втора сила след БСП. Социолозите криеха своите проучвания продължение на 2 месеца. Нямаше ГЕРБ, нямаше управляващи коалиции като сегашната. Атака беше втора по голема сила след БСП с тенденция да стане първа. И започнаха провокации, съдебни дела, мачкане. Аз знам какво е да те мачка държавната машина. Аз знам какво е да удържиш 5 часа сутринта да ти звънят двама униформени полицаи, призовка джията и камерата на BTV зад тях, за да ни унижават, за да ни мачкат, за да разтурят семейството ми, да направят всичко възможно аз да бъда унизен и да се почувствам смачкан. Е, не се почувствах смачкан! Сега излизам категорично решен да се боря в битката за София, да покажа, че Атака не само е жива, че Атака е единственият носител на националистическия, патриотичния дух, на решителността българина да запази своето достоинство. Защото сега това, заради което сме тук, това изплюване в лицето на българското достоинство, да освободиш един австралийски урод, да го пуснеш на свобода и да кажеш, че това е нормално, вече е границата, която не трябва да бъде минавана. Това показва, че вече нашето достоинство е смачкано до там, че няма на къде. Искат да пълзим на колене. Ние трябва да се изправим и да покажем, че българина не е смачкан. Че българина може да е обезверен, може да е отчаян, но не е смачкан. Така ли е, скъпи съратници? Оставка! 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 Ще натискаме, ще настояваме за тази оставка. Ще искаме въпросното лице Калпакчиев, чиято снимка ще разлепим по цяла България. Да го видят всички, да видят народа. Да види народа какви съдии се изкачват на най-високото стъпало. Председател на апелативния съд. Кой го сложи там? Кой? Сорос ли? Американското посолство ли? До кога ще бъдем пионки в една колониална игра? До кога ще идва тук един чуж посланик, ще се среща с лидерите на партии и ще им казва какво да правят, кой е добър и кой е лош.
Ние суверенна нация ли сме? Народ, който се освободил ли е от турско робство ли е? Или сме смачкано племе, което не знае как да се нарече? Не, ние сме българи, братя и сестри. Ние сме българи, все още сме българи и никой няма да заличи тази идентичност у нас. Няма да ни излъжат еврогейове, които сега идват и се кандидатират за кметове на София. Само за патриарх не се е кандидатирал този. Които лъжат, които мамят, които излъгаха, които подкрепиха Истанбулската конвенция, които излъгаха шофьорите, че защитават техните интереси, но не ги защитиха, които лапат по 15 000 евро на месец. На месец! Представете си какви огромни пари взима лицето Джамбаски, след което най-нагло идва тук и ви казва, аз ще се кандидирам за кмет. Ами напусне Европарламента тогава. Айде да те видим! Айде да те видим тогава! Как ще се бори за кмет на София? Само че той се е хванал за кокала, за големите пари. Направил си огромна сметка, трупа си парички и идва по студията, които са много благосклонни към него и не го питат. Поне веднъж не го запитаха. Ти защо не си даряваш част от парите, както обеща? Ти защо подкрепи Истанбулската конвенция, като гласува въздържал се? Това в Европарламента означава да. Подкрепа. Защо го направи? Няма такива въпроси. Всичко е удобно, всичко е приятничко и уютничко. Но тази кампания няма да бъде уютна и приятна за еврогея Джамбаски. Обещавам ви го. Скъпи съратници, тези от вас тук, които са от София, искам да се разпределите, да поемете ясната задача за контрол в секциите, за да не бъдем ощетени, както сме били ощетявани на всички избори до сега. Атака винаги е била урязвана с няколко процента. С мълчаливото съгласие, съглашателството на всички така наречени големи партии, системи. Този път не трябва да позволяваме това. Всеки един от вас трябва да бъде застъпник, наблюдател, да контролира секциите, да се бори, да се бие там, да се бори за справедливост, за истината. Да не могат да заличат, да не могат да подправят протокол. Да не могат да драснат и да го направят невалиден. И да го хвърлят в коша, ако там е зачеркнат номера на Атака. Всеки един от вас да стане пропагандатор на бюлетината на Атака. На нашите районни кметове за София. На кандидата за кмет мое лице. Това ще бъде един и същи номер. И да го разгласи на всички близки, познати, съседи, колеги, на всички, които познава, и да им каже, това е вашия начин да спрете гей парада, ако се възмущавате. Ако не се възмущавате, го одобрявате, моля, гласувайте за останалите, начало с еврогея Джамбаски, защото той ще го, няма да го спре, той ще му даде още повече площ, той ще затвори, ако стане кмет, целият център и лично ще поведе гей парада. Тъй като той самия принадлежи към тази среда. Аз не искам да обиждам никого, но да правиш зрелище от сексуалната си наклонност, това не е допустимо и не е позволено. И имаме вкарани в Народното събрание проекто решение за забрана на подобни зрелища. Много преди да се сети някой друг. Само че мнозинството там винаги ги е отхвърляло, защото ще им се скарат от някое чуждо посолство, разбира американското. Защото американските посланици отиват и водят тези позорни зрелища. Айде най-после да спрем тази практика, да спрем да бъдем унижавани в собствената си родина, в собствената си столица, там, където от хилядолетия живее българският ген. Да живее България! Пожелавам ви успех! Купуването и продаването на гласове е престъпление. Припомням, драги зрители, официално днес започва и предизборната кампания за предстоящите местни избори. В тази връзка в минутите след 8.30 студиото на Добро утро, българи, ще коментираме ситуацията, ще коментираме предизборната кампания, политическите нагласи и не на последно място. Защо единствено политическа партия Атака се явява алтернатива на статуквото? Гост
Госпожа Магдалена Ташева, журналист, народен представител 42-то и 43-то Народно събрание от Политическа партия Атака. А към горещите теми от работата на Народното събрание. Трите законопроекта, свързани с съкратеното съдебно следствие, са недостатъчни. Това заяви народния представител от Политическа партия Атака Павел Шопов от трибуната на Народното събрание във връзка с трите законопроекта за промени в наказателно-процесуалния кодекс. Аз считам, че отново ще стигнем до старото положение и ще преодолеем тази недостатъчност на наказателната репресия, която се готви да бъде осъществена според всеки един от трите закона, които не се предоставят. Тук ще задам въпроса. Може ли едно по-бързо производство, една по-малка ангажираност на съда, която ще му развърже ръцете да се занимава с други казуси, да бъде причина и оправдание за такива мерки и за такъв подход, който съществуваше досега и който половинчато ще остане и за бъдеще според всеки един от трите закона. Подходът може да бъде един единствен в правото. Подходът може да бъде единствено да бъде разкривана обективната истина и да бъде налагано справедливото наказание по отношение на дееца. Това трябва да бъде отправната точка. Защото от тук благодаря нататък... ви, уважаеми господин Шопов. Да, това беше сигнал за завършване. Последно, господин председателю. Дори дееца да се разкае, да признае своята вина, много често това може да бъде по причина да се ползва от тази привилегия. Никой не го заявява. А това не е обективната истина. Никой не отчита този факт, че и досега, за да мине дееца по-леко, признава деяния, които не е извършил, вини, които той не следва да носи. И стигаме до времената на Вишински. Благодаря. Ето е едно средство дееца да признава завършваме вина и обстоятелства, които не са на лице, така както това е правилно по други причини. Завършете. Наказателното право. Благодаря. Благодаря ви. Уважаеми зрители, по темата за съкратеното съдебно следствие също ще коментираме повече в днешното издание на Добро утро, българи. В минутите след 8:20 очаквайте коментар на народния представител от Политическа партия Атака Явор Нотев. А сега към няколко международни заглавия. Военнослужащ от Украйна направи видеообращение към ветераните от така наречената антитерористична операция и обикновените украинци. В него той споделя, че Министерството на отбраната с помощта на специалисти от НАТО чрез взрива на военните арсенали и складовете с боеприпаси са се опитали да скрият продажбата на оръжия от страна на Украйна на терористите от Близкия изток. Също така да замаскират опита да се започне в Украйна производство на въоръжение по американски образец. Това съобщава агенция Newsfront и прилага видеообращение. В страната и до днес няма система за контрол, а виновните за нещастните случаи в кавички все още не са понесли наказанието си. Украинското командване се опитва да убеди световната общественост, че взривовете са резултат от работата на специалните служби на Русия. Дадената операция едва ли се е провеждала от руските спецслужби, както се опитват да ни убедят, споделя военнослужещия. По време на личното си разследване, боецът от украинската армия стигнал до извода, че планираната операция не е могла да се случи само с участието на Висшето командване на въоръжените сили на Украйна. В операцията са участвали и чуждестранни специалисти, а главната цел е била да се приближи с няколко години възможността да се адаптира системата на въоръжение към стандартите на НАТО. Това беше операция на силите за специални операции на Министерството на отбраната с участието на чуждестранни специалисти. Това бяха специалисти от страните от НАТО, заявява той. Веднага след смъртта, както на военнослужещи, така и на обикновени хора, живеещи в района около военните складове, в Украйна се появи завод за производство на боеприпаси с натовски стандарт, коментира военният.
Военният политолог Борис Рожин счита, че украинското командване е организирало взривовете в складовете не само за да се приближи до НАТО, но и с цел да се скрие продажбата на въоръжение от украинските арсенали в зоните на конфликти, в това число и в Близкия изток. В тези схеми са замесени търговци на оръжие и Министерството на отбраната, и Укроборонпром, и чужди военни търговци. Разбира се, Украина не продава цялото си оръжие в чужбина, остава нещо и за Донбас, казва експертът. В складовете след проверка е открит огромен недостиг. Членът на Съветът на федерациите Владимир Джабаров в разговор с Russia Today коментира думите на президентът на Съединените американски, думите на президентите на Съединените американски щати и на Полша, съответно Доналд Тръмп и Анджей Дуда, относно възпрепятстването на строителството на проекта Северен поток 2. Според руския сенатор Владимир Джабаров, тези страни не могат да попречат на реализирането на проекта, но те могат да забавят изграждането на газопровода. Мисля, че Западна Европа няма да се примири с това, особено Германия, която е заинтересована от руския газ, каза Джабаров. Той също така изрази мнение, че Варшава само дублира думите на американския по-голям брат и няма собствена политика. Понеделник Доналд Тръмп и Анджей Дуда определиха Северен поток 2 като заплаха за енергийната сигурност и обсъдиха по какъв начин техните държави могат да възпрепятстват реализацията на руския проект. Проектът Северен поток 2 предполага изграждането на две тръби от тръбопровода с обща мощност 55 милиарда кубически метра газ годишно. Очаква се, че той ще бъде построен още през тази година. Газопроводът ще премине през териториалните води или през изключителните икономически зони на Русия, Финландия, Швеция, Дания и Германия. За Северен поток 2 остана да се получи окончателно разрешение за строителство само от датските власти. Против този проект активно се обявяват Украина, която се опасява, че ще изгуби доходите си от транзита на руския газ, редица европейски страни, сред които Полша, Латвия и Литва, а също така Съединените американски щати, които искат да наложат в Европейския съюз своя сгъстен природен газ. Министър-председателят на Италия Джузепе Конте подчерта важната роля на Русия за разрешаване на големите международни кризи. Той посочи липсата на доказателства, че Русия играела дезинтегрираща роля по отношение на други страни. Това съобщи РИА Новости с позоваване на италианските медии. Нямам основания да твърдя, че Русия играе дезинтегрираща роля по отношение на правителства, системи и партии, заяви италианският премиер в интервю за новинарски канал в Нью-Йорк, където участва в работата на 74-та сесия на Общото събрание на ООН. Той добави, че Москва играе важна роля при разрешаването на най-значителните геополитически кризи в света. Моята линия по отношение на Русия е, че винаги с нея трябва да се води и поддържа диалог, за да се ориентират решенията на най-важните международни кризи, а също така да се намират решения в интерес на нашите производители, на цялата наша производствена система, на един толкова важен пазар, отбеляза още италианският премиер. Президентът на Русия Владимир Путин заяви, че Русия подкрепя диалога между правителството и опозицията, за да намери изход от политическата криза в Венецуела. Руският лидер го заяви това по време на преговорите с венецуелския си колега Николас Мадуро в Москва. Русия последователно подкрепя всички легитимни власти на Венецуела, включително институцията и парламента на президента. И със сигурност подкрепяме диалога, който вие, господин президент, и правителството провеждате с опозиционните сили. Считаме, че всяко отхвърляне на диалога е ирационално, вредно за страната и носи само заплахи за благосъстоянието на населението, каза руският президент Владимир Путин. Той добави, че Москва винаги подкрепя законните власти. Президентът на Русия отбеляза и сътрудничеството на Москва и Каракас във военно-техническата област, което на първо място е свързано с задълженията. Руският президент отбеляза и сътрудничеството на Москва и Каракас във военно-техническата област, което на първо място е свързано с задълженията на Русия за обслужване на оборудване, придобито от Венецуела. Според него става въпрос за доставката на резервни части и създаването на сервизни центрове. Цялата тази работа върви по график в стриктно съответствие с нашите споразумения, допълни Путин. Руският лидер припомни и мащабните инвестиционни и енергийни проекти в Венецуела, отбелязвайки, че Русия като цяло е инвестирала приблизително 4 милиарда долара в венецуелската икономика. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година.
Започва предизборната кампания. Това е и водещо заглавие в редица медии, както вестникарски, така и в информационните портали. И да, наистина, от точно преди 7 часа и 53 минути започна стартът на предизборната кампания за предстоящите местни избори. Както знаете, на 27 октомври. Общо 66 са партиите и коалициите, получили регистрация за участие. От тях 59 са партии, а коалициите са 7. Какво повече може да искаме от представителната демокрация? Общинската избирателна комисия в София отказа да регистрира бившият кмет на столичния район Младост, Десислава Иванчева, като кандидат кмет за София предстоящи избори, пък е едно от подзаглавията, които следват тази тема. Мотивът на членовете на Централната избирателна комисия, че предложението е внесено в ОИК Столична община, извън законно установеният срок по член 411, алинея 3, от съответно изборния кодекс. Чисто и казано простичко, всъщност госпожа Иванчева, която съответно сега иска да стане отново да влиза в изборната надпревара, просто жената не спази срока, внесе си по-късно документите и като след като срока е изтекал, съответно от столична община, от ОИК Столична община отказаха да я регистрират, но пък медиите придават малко повече важност, видите ли, отново да изкарат госпожата репресирана. Не, тя не е репресирана в този случай. Нека да не се създава излишно шум, просто не е спазила сроковете. Това е истината. Интересното на тези избори, драги зрители, е следното. Право на глас имат 6 227 901 души. Жребият бе изтеглен по-рано тази седмица, ни ви го показахме в ефира на телевизия Алфа. Интересно е това, че големите политически формации, драги зрители, в интегралната бюлетина ще са доста, доста, доста назад. Ще трябва бая да ги потърсите. А пък някои анализатори считат, че това, че техните номера са под номер 43, номер 51, 66, ДПС 55, например, ВМРО 34 и така нататък, всъщност просто този жреби тактично им напомня, че и по време на 27 октомври най-вероятно също избирателите няма да ги предпочитат. Затова пък политическа партия Атака е алтернативата, както ние казваме, и е под номер 4 в интегралната бюлетина и там вие ще може да я намерите. ДПС, драги зрители, Централната избирателна комисия и Съветът за електронни медии, разбира се, се настояха за добър тон на изборите. Дали той ще е добър, ще видим, разбира се. Кратка извадка ви запознах с нея от информационния портал News.bg. Вестник 24 часа дава една много интересна статистика. Броят на хората, броят на кандидатите за кметове, за общински съветници в цяла България, общо всичко, са 36 288. 36 288 кандидати за кметове, драги зрители, за общински съветници в цяла България. Това бе съобщено от говорителят на Централната избирателна комисия Александър Андреев. Спрямо последните местни избори през 2015 година общия брой на кандидатите е с 12 000 по-малко. Тогава те са били 48 000 човека. 48 000 през 2015 са се биели, условно казали биели, нали? За това да бъдат кметове общински съветници, този път изборът явно ще ни е по-малък. Само 36 288 човека. Наистина, богат избор ще имаме. Какво се случва в столицата, например? Кандидатите за кметове на общини сега са 1254. През 2015 1600. Конкуренцията спада определено. В София, Пловдив, Варна за районни кметове ще се борят 460, а преди 4 години броят им е бил 635. Наполовина по-малко са кандидатите за кметове на кметства. Сега те са 5059, а през 2015 са били почти малко над 10 000 човека. Сред причините за по-малкия брой кандидати е промяната, че сега право да избират пряко кмет имат села с над 350 жители. Така на 27 октомври пряко кмет ще се избират 1968 села. Това е с близо 1220 по-малко населени места от предходната 2015 година. Когато за кмет тогава са избирани над 3188 кметства. В 397 кметства сега има само по един кандидат. 397 кметства има само по един кандидат. Както обичат да казват, при избора за главен прокурор на Република България, така и в 397 кметства ще има надбягване с един кон. Но пък изборът си е избор.
един човек, харесва ли ви или не, ще гласувате за него. Според предварителните списъци, броят на избирателите, както споменах и по-рано, е малко над 6 милиона и 227 хиляди човека. Надявам се това да са реални души. Реални хора с право на глас, нали? А не да са просто едни списъци и едни буквички, думички, фигуриращи в избирателния списък. Но това е работа на ГРАО, например, на МВР, на законодателните органи, на изпълнителните институции, които вече близо 30 години така и не можаха да изчистят тези мъртви души от избирателните списъци. Не мога да ви обясня защо така се получава. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, започнаха, разбира се, и първите анкети. Първите анкети за това кого вие предпочитате, кого вие да изберете, кой да управлява местната власт. В момента се намирам и съм отворил страницата на агенция Blitz. Агенция Blitz беше първият информационен сайт, който пусна, вие го виждате на вашите екрани в момента, който пусна анкета. Анкетата на агенция Blitz, като дадете по-надолу в самия сайт, от дясната страна ще намерите и съответно анкетата след рубриката цитати. Ето. Анкета. За кого бихте гласували за кмет на София за местните избори? Изборът, който ни предоставя агенция Blitz за кмет на София са следните имена. Йорданка Фандъкова, Майя Манолова, Волен Сидоров, Тончо Токмакчиев и Борислав Игнатов. Аз, разбира се, уважаеми зрители, ще подкрепя лидерът на политическа партия Атака в битката за местна власт, като ще гласувам за него. И натискам гласуване. И какво показва гласуването към този момент? Водач в анкетата на агенция Blitz към 8 часа, 27 септември, е лидерът на политическа партия Атака с 34%. 34,5%. След него е госпожа Майя Манолова с 32%, трета в анкетата на агенция Blitz, в която всеки може да влезе и да гласува, е Йорданка Фандъкова с 27,7%, Борислав Игнатов е с 4,5% и Тончо Токмакчиев с не чак толкова срамните процент и 75%. Разбира се, призовавам, уважаеми зрители, ако ползвате интернет, влезте в сайта на агенция Blitz и подкрепете лидерът на политическа партия Атака Волен Сидоров в анкетата. Да видим какъв ще бъде резултата, когато тя приключи. Предполагам, след една седмица ще бъде доста интересно. Подкрепете го. Продължаваме след секунди. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Руският външен министър Сергей Лавров нарече Европейския съюз ненадежден партньор на Русия. Това той каза в интервю за вестник Комерсант. По думите му, Евросъюзът е ненадежден партньор, тъй като продължава да играе геополитиката с нас или против нас, заяви Лавров. Сергей Лавров отбеляза, че всички усилия на Русия да установи равен диалог и да се премахне логиката на свой чужд бяха неуспешни. Когато се създаваше програмата Източно партньорство, ние се опитахме да разбереме доколко това ще зачита интересите на Русия, защото най-близките ни съседи бяха поканени в нея. Не получихме никакъв адекватен отговор. Казаха, че ще участваме в някои индивидуални проекти. Предложиха да се присъединим в качеството на наблюдател, подчерта Сергей Лавров. По думите на руският външен министър, сега след програмата Източно партньорство, Европейския съюз движи програма за Централна Азия. Изготвена също, без да се зачитат интересите на Русия и връзките, които ни обединяват в историята, традицията, културата, човешките отношения, проблеми в сигурността. Защото руските съюзници и стратегически партньори са там. Според нашите данни, сега те се опитват да направят връзка между източното партньорство, в което участват европейските и западкавказските републики на бившият Съветски съюз, и новата стратегия на Европейския съюз за Централна Азия. Когато се разработват толкова големи проекти, дори в потенциален режим, нищо не може да бъде скрито. Знаем, че целта е недвусмислена, а именно да се обезкуражат партньорите ни от Източна и Централна Азия, да се отслабят връзките с Русия, колкото е възможно повече, и да се опитат да внедрят подходите си към организирането на живота, решаването на политическите проблеми и участието в международните работи въз основа на моделите, които устройват днешния Европейски съюз, каза още руският външен министър.
Припомняме, че по-рано Европейския съюз разшири индивидуалните санкции срещу Русия. Ограничителните мерки включват замразяване на активи и ограничения за пътуване, но не се ограничават до тук. В момента има наложени санкции на 170 физически лица и 44 юридически лица от Русия. Уважаеми зрители, украинският президент Владимир Зеленски и руският външен министър Сергей Лавров обсъдиха ситуацията в Донбас. Лавров съобщи това пред журналисти, цитиран от агенция ТАСС. Двамата са провели кратък разговор, по време на който основна обсъждана тема са били Донбас и минските споразумения. Сергей Лавров подчерта, че не става въпрос за преговори, а само за разговори. Протекли в позитивен тон. По думите му и двете страни са единодушни, че искат проблемите да бъдат решени. Припомниме, че по-рано Владимир Зеленски обвини Русия във водене на война срещу Киев. Украинският президент нападна Москва по време на първата си реч пред Общото събрание на ООН. Той посочи, че основната задача е прекратяване на войната в Донбас и връщането на полуостров Крим в състава на Украина. Срам за Съединените американски щати. Така руският външен министър Сергей Лавров описа отказа за издаване на визи на руската делегация. Според него всички други коментари са излишни. Особено ако си има предвид това, че задокеанската държава се опитва да се представи като последна инстанция. Руският дипломат нарече безобразна тази ситуация. Той припомни, че визи не са получили повече от 10 души. Постоянният представител на Русия в ООН, Василий Невензя, заяви, че някои представители на Руската федерация, които планирали да участват в конференцията на организацията на договора за пълна забрана на ядрените опити, също са останали без визи. Ръководството на страната, в която се намира централата на ООН, е задължено да спазва споразумението с международната организация, отбелязва още представителят на Русия в ООН. По-рано представител на Държавния департамент заяви, че Съединените американски щати поемат сериозно задълженията си по споразумението с ООН и исканията за визи се разглеждат индивидуално, като информацията за това е поверителна. В отговор на това официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова нарече ситуацията позор. Драги зрители на телевизия Алфа, на 13 септември от Москва започна международният миротворчески автомото поход Миротворци 2019. Тази година той бе посветен на 140-та годишнина от установяването на дипломатически отношения между Русия и България. На 20 септември участниците в международния автопоход Миротворци 2019 бяха посрещнати в Руския културно-информационен център в град София. А на 22 септември миротворците отбелязаха Денят на независимостта на България в Велико Търново. Вижте повече в следващото видео. На 13 септември от Москва започна международният миротворчески автомотопоход Миротворци 2019, посветен на 140-та годишнина от установяването на дипломатическите отношения между Русия и България. Участниците в автомотопохода започнаха своя път от паметника на гренадирите, паднали в битката за Плевен и минаха през градовете на България, тясно свързани с историята на руската дипломация и руската воинска слава, а именно Русе, Плевен, Варна, Бургас, Велико Търново, Пловдив и София. В градовете по маршрута на автомотопробега се проведоха паметни мероприятия и поднасяне на цветя пред паметниците на руската слава. На 20 септември участниците в международния автомотопоход Миротворци 2019 бяха посрещнати в Руския културно-информационен център в София. Там те се присъединиха към празника, посветен на Световния ден на мира. Близо 300 деца от различни български училища се събраха, за да отбележат празника, а кулминацията на празненствата стана пускането на 300 балона в небето. На пресконференцията, посветена на автомотопохода Миротворци 2019, участници споделиха своите впечатления. От името на посланника на Руската федерация у нас Анатолий Макаров, съветникът по културните въпроси при Руското посолство Алексей Новоселов поздрави участниците в събитието. А те са представители на български и руски обществени организации, като Мотообединение Мотобратя во Христа, Балканския културно-информационен център Славянски свят, Фундация Балкански център, Рокерите от Нощни вълци София и други. Те разказаха как е преминало пътуването и как са ги посрещали в различни страни по пътя към България.
Президентът на мото Обединения мото братя во Христа Алексей Маслов разказа как са били посрещнати в различните български градове. Той сподели, че когато са тръгвали от Русия, мнозина са изказали съмнение, че при надигащата се русофобска вълна в България едва ли ще бъдат срещнати радушно. Оказа се обаче, че на българска земя ни посрещнаха с цветя и усмивки, каза Маслов. Особено радушни са били срещите в Европейската столица на културата Пловдив, където руските гости в рамките на своята мисия са дарили на града бюст на граф Николай Павлович Игнатиев, дело на младата руска скулпторка Мария Стогова, който до определяне на мястото, където ще бъде поставен и открит, ще се съхранява в руския клуб Отечество. Алексей Маслов и директорът на фондацията Балкански център Снежана Деменова разказаха за вълненията, които са преживели участниците в автомото похода, поднасяйки цветя пред паметниците на героите от руско-турската война, особено в Плевен, в битката, за който са загинали над 30 000 руски войни. По повод посещението им в Плевен се включи и директорът на дома на Москва в София Борис Громов. Той каза, че в Москва има издигнат преди години паметник в памет на загиналите в боевете за Плевен гренадири, а чак сега предстои да бъде поставен такъв на братската могила, в която почиват техните кости. Монументът вече е готов и е изработен от врачански варовик и негов автор е Илко Николов, зампредседател на Съюза на архитектите в България по идея на инициативен комитет. Громов подчерта, че предстоят някои административни уточнения, тъй като теренът, на който той трябва да бъде поставен, все още се уточнява, но вероятно до края на годината ще бъде изяснен. За българското участие сподели директорът на Балканския културно-информационен център и член на Нощни вълци София Денчо Златанов, който заяви, че в този момент е много важно да се окаже подкрепа на партньорите в това важно събитие и то на ниво народна дипломация. Ние поддържаме всички проекти, които са свързани с приятелството между България и Русия. Особено в този момент беше важно за нас да подкрепим нашите партньори. И тъй като се разразиха тук различни скандали, ние се убедихме с очите си и ушите си, и въобще с присъствието си, че такива скандали няма. Те са на определено ниво, на ниво народна дипломация. Хората подкрепят Русия, както и руските граждани, и Русия подкрепят България. Няма напрежение, нямаше провокации по пътя и още на местата, в които се срещахме. Така че този мото автопробег дойде точно на време, а и названието миротворци някак си се съчета с този момент. Посетихме важни знакови места, на които са загинали руски войни и съветски. Както знаете, ако нямаше подписан Сан-Стефански мирен договор, нямаше да има и обединение. Както и ако нямаше Деня на победата, нямаше да има и Деня на Европа. Така че Русия и последствие Съветския съюз изиграват важна роля не само за нашата свобода и цялост, ами както знаете и за свободата и мира в целия свят. Ето защо ние с най-голяма радост придружихме нашите партньори и заедно почетохме героите, загинали в войните. Денчо Златанов изказа своята радост, че навсякъде хората са посрещали с цветя, усмивки и песни участниците в автомото похода, а българската полиция е проявила не само толерантност, но и била винаги на разположение при осигуряването на безпроблемно трасе за колите и моторите. От държавна страна също са имали съдействие, подчерта Златанов. Искам да отбележа, за мен много важно нещо беше подкрепата на органите на полицията по места, които ни съпровождаха и осигуряваха на трасе, за да минеме свободно. Това за мен е показателно също и за отношението на държавата към Русия и към нашия мото поход, тъй като ние получихме абсолютна подкрепа. Навсякъде. Звъняха ни. Кога ще дойдете? Чакаме ви, осигурихме ви свободно минаване. Има задръстване.
каква подкрепа. И това би трябвало да се отрази по някакъв начин и в руските медии, защото там прочетах върви така доста нервно, че в България русофобията набира скорост и така нататък. Аз казвам, че това не е вярно. Това, че са предявени обвинения към определени хора, не е русофобия към целия народ и към подкрепата на народа към Русия. Просто почувствахме го това, тъй като ако така беше, това беше истина, полицията нямаше да ни подкрепа, както знаете, че полицията е държавна структура. Последният български град, в който участниците в автомото похода Миротворци 2019 спряха преди да потеглят за Русия, е Велико Търново. Там на 22 септември те се докоснаха до празничната атмосфера в деня на независимостта на България. Мероприятията от автомото похода завършиха с фестивал на руско-българската дружба под знаковото име Миротворец, посветен на деня на независимостта на България. Поредното издание на автопохода Миротворци е и с подкрепата на представителството на Росатрончество в България. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Драги зрители на телевизия Алфа, в началото на тази седмица, във вторник, лидерът на политическа партия Атака обяви своята кандидатура за кмет на столицата. Разбира се, той го направи, както винаги партия Атака е правила, пред митинг, пред много симпатизанти, пред много хора, които бяха дошли да ни подкрепят в нашата битка за справедливост, този път, свързана с съдебната система. Голяма част от тях изразиха своето мнение пред камерата на телевизия Алфа. Нека следващите минути да си припомниме. Намираме се пред съдебната палата в центъра на София, където партия Атака провежда митинг-протест срещу освобождаването на австралиеца Джок Пол Фриман, който уби 20-годишно момче и който бе пуснат от апелативния съд и от съдията Калинка Опакчиев предсрочно. Нека да видим какво мислят хората, които са събрали тук пред съдебната палата. Аз по мои думи и по това, което виждам, те са над 400 човека, дошли тук да изразят възмущението. Чуйте какво казаха те пред камерата на телевизия Алфа. Против сме съда да пуска, даже не мога да покажа името, Джо Форман ли, аз вече не би се казал това име. Как може да го пускат убиец на свобода? Не може да бъде. Зато и съм тук, против съм да го пускат. Трябва да се върне в затвора веднага. Подкрепяме действията на Атака. Ами искаме правосъдие за убиеца. Как може това безнаказани действия? Защо? Не искаме да случи това в нашата държава. А вие? Да бъде върнат в затвора. Няма причина да бъде освободен. Просто не е нормално. А вие защо решихте да се присъедините към този протест на партията? Това е ненормално, което се случва в нашата държава. За едно убийство да лежиш 10 години. Дали се пуснат предсрочно. Да, дали се случва това нещо в другите цивилизовани държави, което се случва тук. Какво ще кажете за съдията, който го освободи предсрочно? Калинка Опакчиев. Не мога да... Не е нормално. Това са неадекватни действия. Според нас това са неадекватни действия. Как може да допуснат такова нещо въобще в България да се случва? 10 години да лежи и да го освободят. Това просто за нас това е фрапантно. Симпатизирам на партия Атака. Тя е единствената партия, която мисли за България и за българите. Какво ще кажете за повода на този митинг? Освобождаването на австралиеца Джок Пол Фриман? Какво да кажа? Това е несправедливо. Сбъркана политика. За действията на съдията, който го пусна? Несправедливи. Това нещо трябва да се спре. Този човек да се издири. Дори да не е в България вече, да се отишъл в Австралия. И да бъде върнат тук в затвора, където е бил, да се доизлежи присъдата. И знаем как се взимат решенията в България. И затова сме тук. Изразявате възмущението? Ми разбира се, че го изразявам. Защо решихте се присъедините на протеста на партия? Защото не е етично правосъдието ни да даде такъв максимален срок за помилване при едно такова тежко престъпление. И лично мнение е, че ако примерно това събитие беше в Щатите, този човек щеше да отиде директно на стола. Но, за съжаление, България, Желев го отмени смъртното наказание и колкото и
но трябва да има такава крайна мярка, защото престъпленията растат от ден на ден. Това е лично мое мнение. Трябва да има атака за справедливост, а това не е справедливост. А как ще коментирате действията на съдията и на апелативния съд, които решиха да освободят предсрочно? Неморално. Изцяло. Мисля, че нашите съдии и въобще юристи трябва да им се забрани да учат икономика, защото са станали търговци като докторите. Присъединих се на протеста на партия Атака за справедливост, защото не може някой, където извършил такова особено тежко престъпление, да го освободят. Той дори да си иде в Австралия, пак ще може да убие друг човек. И това показва, че нашата държава е зависима и колониална държава. Убиец може да е свободен. Как може да го... Това безумие, да гледаме телевизия и вижте за какво става въпрос. Изнасилено, убито дете, убит младеж. Какво стате, че ни избият, е така без война. Как няма се присъединява? Всеки нормален българин, който се чувства българин. А по останалите си правят сметка тя, които ги освобождава. Тя, които до сега осъден, не може да видим. Да си прави сметка управата. Убиец на свобода, това е престъпление, не е съдебната система е под всякаква критика. Ако един обикновен човек направи нещо, той ще бъде осъден до живот, а той е освободен под натиск на великите сили. Ние сме американска колония, какво да говорим повече? Това е. Той трябва да бъде незабавно върнат. Затвора. Незабавно. То не е нито първия, нито последния, който трябва да влезе в затвора. Повода е то Джок Мок. Иначе колко съди като него трябва да влезе в затвора, за да се изчисти. Да се изчисти този тумор. Този тумор трябва да се изчисти и се изрежи. Изключително много съм възмутен. И аз и може би цялото общество, но съм много изненадан и учуден, че единствено партия Атака излезе на българските националисти. Протестират, имат справедлив гняв и протестират срещу това безобразие. Чува се къде са жълтопаветниците, които са свикнали тук да идват точно пред съдебната палата и да я окупират. Сега къде са те, защо не протестират? Даже, напротив, маргиналното сайтче Капитал се обяви така, дискретно се обяви в защита на убиеца. И това само за пореден път доказва, че либералите, соросовите са най-големите врагове на българщината, на държавата и на държавността. Срещу тях трябва да се воюва. Господин Александров, партия Атака бе единствената, която организира такъв мащабен протест именно пред апелативния съд, пред сградата на съдебната палата срещу освобождаването на австралиеца Джок Пол Фриман, който уби дете 20 годишно и беше пуснат предсрочно. Уби младеж, почти уби друг. Успя за малко да стане почти сериен убиец в един и същи ден. Беше му дадена 20 годишна присъда. Това е което по тавана на българското законодателство. Но интересното е, че се намери съдия и съдийски състав в три членка, който успя да го освободи предсрочно за добро поведение. Да кажем името му, Калин Калпакчиев. Да, съдия Калпакчиев, председател на съдебния състав. Интересно ми е на мен обаче дефиниция какво представлява добро поведение, когато си осъден за убийство. Може би доброто поведение си сътворил човек, възстановил си го по негов образ и подобие и си заличил скръпта на близките. Аз смятам, че първото от нашата съдебна система трябва да бъде изградена от хора, които да прилагат цялата строгост на закона. Защото законодателната воля е такава, че правосъдната система трябва да правораздава с цялата строгост, за да може да регулира обществените отношения. В този случай това не е така. Тук виждаме едно предсрочно освобождаване, напълно в разрез с всички очаквания на обществото, напълно в разрез с законодателния процес. И според мен трябва да започне, може би, една доста задълбочена съдебна реформа в българските съдилища. Трябва ли да бъде върнат обратно в затвора? Съдължително. Аз смятам, че трябва да излежи абсолютно пълния срок на присъдата си. И най-малкото това трябва да бъде при абсолютно строг режим. Като цялото това нещо трябва да бъде сведено до достоянието не само на нашето общество, но и на всички останали. Тоест всеки един чужденец, дошъл в България, трябва да знае, че
той престъпи ли една определена граница, именно границата на закона, върху него ще се стовари цялото правосъдие и няма да има милост. Тук съм не само като член на партия Атака, депутат от партия Атака и като бивш съдия от кариерата, като човек, който цял живот съм се занимавал с право, включително и в качеството ми на народен представител. Намираме се пред храма на българското правосъдие, място, което е символично и не случайно сме го избрали да бъдем тук и да направим този протест. За мен това, което се случи преди няколко дни с освобождаването на въпросния убиец, е нещо съвсем нелепо. Цели 30 години след началото на реформата, след началото на промените в българския политически живот, а оттам и в българската правосъдна система. Защото за това направихме цяла революция. Да променим нещата във всяка една сфера, включително и над правосъдието. Виждаме, че се пуска един убиец на свобода, предсрочно, по нареждане, по заповед. Причините са не други, това, че той е представител на за мен господарския народ. Това е за мен обяснението. Такива като него в цял свят биват привилегировани при подобни деяния. Трябва ли да бъде... Има държави, които имат достоинството да ги съдят, да ги вкарват в затвора и те да издържават наказанието, което се налагат до край. Трябва ли да бъде върнат австралиецът Джок Пол Фриман обратно в затвора? Разбира се, че трябва да бъде върнат. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме към следващата тема, именно тема, която сме подготвили за нашето издание на Добро утро българи, тема, която бе коментирана и в Народно събрание. Става въпрос именно за това ще падне ли съкратеното съдебно следствие предвид събитията и предвид дейността на един от скандалните съдии в България, Калин Калпакчиев. Темата за съкратеното съдебно следствие предмина, разбира се, и относно тези действия на народната съдебна система. В следващите минути ще видим изказване на народния представител Павел Шопов от трибуна в Народно събрание по време на дебата относно съответното съкратено съдебно следствие. Аз считам, че отново ще стигнем до старото положение и ще преодолем и тази недостатъчност на наказателната репресия, която се готви да бъде осъществена според всеки един от трите закона, които не се предоставят. Тук ще задам въпроса. Може ли едно по-бързо производство, една по-малка ангажираност на съда, която ще му развърже ръцете да се занимава с други казуси, да бъде причина и оправдание за такива мерки, за такъв подход, който съществуваше до сега и който половинчато ще остане и за в бъдеще според всеки един от трите закона. Подхода може да бъде един единствен в правото. Подходът може да бъде единствено да бъде разкривана обективната истина и да бъде налагано справедливото наказание по отношение на дееца. Това трябва да бъде отправната точка. Защото от тук нататък... Благодаря ви, уважаеми господин Шопов. Да, това беше сигнал за завършване. Последно, господин председателю. Дори дееца да се разкае, да признае своята вина, много често това може да бъде по причина да се ползва от тази привилегия. Никой не го заявява. А това не е обективната истина. Никой не отчита този факт, че и досега, за да мине дееца по-леко, признава деяния, които не е извършил, вини, които той не следва да носи. И стигаме до времената на Вишински. Благодаря. Ето е едно средство дееца да признава завършваме вина и обстоятелства, които не са на лице, така както това е правилно по други причини. Завършете. Наказателното право. Благодаря. Благодаря ви. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година.
Така, уважаеми зрители, чухме коментарите на Павел Шопов от трибуна на Народно събрание, именно във връзка с трите законопроекта за съкратеното съдебно следствие и във връзка с това, че ще има ли реална промяна в наказателно-процесуалния кодекс в България, която пък да донесе необходимата справедливост и усещането за справедливост българските граждани. Когато става въпрос за такива случаи, както и поредния случай, който коментирахме тази седмица с австралиеца Джок Пол Фриман, убиецът на Андрей Монов. Темата, разбира се, е широка, темата е обширна. Сега за коментар по телефона се свързахме с Явор Нотев, народен представител от политическа партия Атака. Добро утро, господин Нотев. Добро утро. Господин Шопов коментира накратко неговия коментар, че и трите законопроекта, които се разглеждаха в зала, са недостатъчни и реално не може да говорим за това да се усети наистина справедливостта в българското общество от решението на съдебната власт, на съдебните институции. Какъв е вашия коментар и всъщност възможно ли да се дебатира тема именно закона да се върне дори в стария му вид, от преди 2006 година, 2007, ако не се лъжа? Трудно е да се дебатират основни положения в правото по повод конкретен случай или конкретни случаи от един и същи вид, от една и съща страна, засегнали интересите на обществото. Ежедневно българските граждани наблюдаваме реакцията на близките на жертвите, техните настоятелни искания за сурова присъда, ни повече, ни по-малко, доживотен затвор, без право на замяна. Ако имаше смъртно наказание в правната ни система, нямам никакво съмнение, че точно това щеше да бъде искането на близките и пострадалите и то щеше да бъде понятно и разбираемо. Вижте, господин Шопов е абсолютно прав в това, че тези законопроекти палиативно, частично и по-малко се стремят да отговорят на настоящите, сегашните искания. Да. Но те не решават проблема на обществото. Аз искам да припомня на аудиторията на телевизия Алфа колко пъти сме обсъждали причиняването на смърт при условията на неизбежна отбрана от страна на лице, което е нападнато или пък неговото имущество или близки са застрашени от такова нападение. Ако законопроектите, които се предлагат, безусловно бъдат приети, лицето, което е упражнило според мен законното си право на отбрана, лична и на близките си, няма да може да ползва каквато и да била привилегия, свързана с неговото абсолютно самопризнание на обстоятелствата, при които е причинена смъртта на нападателя. Тогава това няма да има никакво значение. Ще се сложат на везните човешкия живот, доколкото той е някаква стойност, когато става дума за живота на нападател, на тежък рецидивист, убиец и свободата на този, който се защитил достойно. Вижте, това са илюстрации на сложността, сложния характер на правните норми, които трябва да уредят група от отношения в една определена сфера на човешките отношения, а не конкретен казус. Затова абсолютно прав е господин Шопов, че многократните опити на депутати от Атака, и то добросъвестни, задълбочени, смислени и съдържателни опити, които останаха без реакция от събранието и не доведоха до приемането на закони, наистина очертават една слабост, която лесно няма да може да бъде преодоляна. Страхувам се, че в зала няма да има аудитория, която да възприеме задълбочено тези призиви. И се опасявам, че истинското решение, което се състои в възприемането на съвършено нов наказателен кодекс, отговарящ на новите условия в нашето общество, а не тези, които са били налични към 68 година на миналия век, не е по силите и капацитета на голяма част от най-голямата управляваща партия сега. А в същото време... Това не говори никак добре за законодателния орган на Република България, господин Нотев. Моля?
Казвам, това не говори нищо хубаво за законодателния орган на Република България в такъв случай, щом нямаме капацитета да изготвиме закон, който да удовлетвори нуждите. Когато казвам това, защото сме свидетели на законодателство на парче. Да. Не само в наказателното право, виждаме, че се отговаря на натиска от страна на хората, на заинтересовани, и то е съвсем основателно, хора, които са към даден момент притиснати от обстоятелствата и които намират за законодателно решение протеста, натиска пред управляващите с готови решения. Вижте, сутринта чух парадоксалното искане на хора от населено място, в което беше извършено тежко престъпление, протестиращи днес пред съдебната палата в Търново, които искат да се приеме закона, забележете, на първо четене. Те вероятно смятат, че приемането на първо четене означава край на законодателната процедура и че това означава, че закона влиза в сила веднага. И второ, да се приеме без дебати, забележете. Дебатите те виждат като свой противник, като свое зло. Не като процес на създаване на по-добър закон, а като опониране на тяхната теза, като противопоставяне на техния интерес. Господин Нотев, тъй като напредваме във времето, искам само още един въпрос да ви задам, защото този дебат беше породен заради освобождаването от тричлени апелативен съд с оглавен от Калин Калпакчиев, всъщност на убиеца Джок Пол Фриман. Дебата се зароди именно заради този случай. Всъщност този дебат минава през призмата и през разглеждането именно на този конкретен случай. Да. И тук търсиме доколко всъщност един съдия и реално доколко се опира освобождаването на един убиец, какъвто е случая с Джок Пол Фриман, до субективното мнение на един съдия, защото ние как разглеждаме това мнение? Той може да бъде подадено на внушение, може да бъде корупция, може да бъде в полза на чужди интереси, може да бъде... Изключително опасно е усещането, че съдбата на гражданите и от едната и от другата страна в един съдебен спор е предоставена в властта на един магистрат, чието мнение, чието вътрешно убеждение не почива на фактите и не отразява законовото решение. Едно такова съмнение наистина може да доведе до буря от недоволство. Априори такова съмнение е недопустимо да съществува в една правова държава. Да. Доверието към съда би трябвало да е водещо и да е издигнато на пиедестал. Разклащането на това доверие доведе до това, на което сме свидетели. Добре, благодаря ви, господин Нотев. Очаквам, разбира се, дебат и предложение между първо и второ четене на всичките тези законопроекти, да видим какъв ще бъде крайния вариант и какво ще се приеме конкретно на второ четене, какви промени ще се приемат и какво реално ще се случва. Аз само за допълнение искам да, за финал по тази тема, искам да припомня коментарът на лидерът на политическа партия Атака, който той, господин Сидоров, направи в ефира на Здравей България по Нова телевизия. Той коментира случая така. По-добрият вариант е съкратеното съдебно следствие да отпадне при тежки престъпления. При втория вариант, предложен, в който съдията трябва да прецени дали да даде максимална присъда или да я съкрати, опираме до неговото субективно мнение. Юридическото лице може да се подаде на внушение или пък на корупция. Няма данни, които да показват, че Пол Фриман се е поправил. Може да пуснем и неговата снимка да го видим, господин Пол Фриман. На вашите екрани, да, ето господин Пол Фриман. Напротив, от затворническата управа казва, че неговото поведение, този, който виждате в момента на вашите екрани, драги зрители, не е било подходящо за предсрочно освобождаване. Тук господин Сидоров визира 7 листа за това, че този човек не се е поправил, измежду които искам да спомена, че измежду тези 7 листа информация от затворническата управа има дори споменаване за опит на бягство от затвора. Но въпреки това, определен съдия, съдийски състав решава всъщност да го освободи. Какво казва още господин Сидоров? Въпреки това съдия Калпакчиев взима такова решение. Имаме институционално разминаване. Съдиите не са недосегаеми, както и прокурорите. Това беше част от коментарът на господин Сидоров в ефира на Здравей България. Уважаеми зрители, продължаваме след секунди. Купуването и продаването на гласове е престъпление.
Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Точка първа в програмата на лидерът на партия Атака е кандидат за кмет на София. Волен Сидоров е забрана на провеждането на гей паради в столицата. Ако бъде кмет, аз ще ги забраня категорично. Няма да се случват в София, каза Сидоров, цитиран от пресцентъра на партията. Планът Сидоров за София предвижда още намаляване на цената и допълнителни безплатни часове за синята и зелената зона, както и край на вдигането с паяк и поставянето на скоби. Лидерът на Атака предвижда за столицата и осигуряването на безплатен транспорт за всички пенсионери, инвалиди и ученици. Сидоров ще въведе и субсидиране от общината за сметките за парно на многодетни семейства и пенсионери, така че да намалеят до 3 пъти. Планът Сидоров за София ще сложи край на грабителската концесия с чуждата фирма Софийска вода, която надува цените, се посочва в съобщението от партията. Сидоров ще прекрати договорите за стотици милиони с частни фирми за ремонти и почистване и ще създаде общинска фирма за чистота. Ще бъде направена ревизия на бюджета и правилното му разпределяне, а не както сега се прави. Кандидатът за кмет Сидоров ще изготви план за регулация на циганските махали и създаването на специална дирекция за интеграция на ромите. Още със сядане в кметското кресло, лидерът на Атака ще създаде истинска общинска полиция, която да ликвидира кражбите по домовете и наркодиларите край училищата. По този начин Сидоров гарантира осигуряването на ред и сигурност за всички райони в столицата. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, допреди броени минути в една от големите частни медии в България, аз направо ще я спомена, става въпрос за Нова телевизия. Гост там беше един наш бивш партньор. Подчертавам бивш, защото ние с такъв човек реално вече няма как дори да седнем и на една маса. Става въпрос за господин Валери Симеонов. Господин Валери Симеонов в качеството си на, може би, представител на Обединени патриоти, НФСБ и ВМРО, в качеството си на бизнесмен или на какъв точно, не се знае, но беше поканен да коментира предстоящите избори в нашата държава. Господин Симеонов говореше за изборните обещания, за предизборните обещания и за това колко се изпълняват те. Тотално лицемерие. Тотално лицемерие, защото човека, който беше една от трите фигури в ядрото на Обединени патриоти, а то беше Волен Сидоров, Красимир Каракачанов и Валери Симеонов, трите лидера, които представляваха именно Обединени патриоти. Този, който обеща най-много и съответно излъга най-много, сега е поканен в една от частните медии, за да коментира, видите ли, именно предизборни обещания и следизборното им изпълнение. Лицемерие от страна на Нова телевизия, лицемерие от страна, разбира се, на ето това лице. Валери Симеонов култово обясни защо няма да е кмет на София. Но то никой не го иска и за кмет на София, господин Валери Симеонов. Не сме си и помислили, че той може да бъде кмет за София. Докато говореше, разбира се, своите волеизявления в типичния си за него нагъл и лицемерен стил, в крайна сметка всеки един политик си има своя стил. Такъв е този на господин Симеонов. И ние няма как да го упрекваме за това. Това е неговия нрав, това е неговия характер. Има хора, които го харесват. Има и много повече обаче, пък които и не го харесват. Господин Валери Симеонов отново, като че ли като няма какво друго да каже, уважаеми зрители, се забърка и в темата с Атака. Говореше за Сидоров, говореше за Атака, за коалиция Обединени патриоти. Имах възможността да чуя една малка част от неговото изказване, от направените негови коментари в ефира на Нова телевизия. Ще цитирам по памет. Валери Симеонов е бил приел Сидоров в коалиция Обединени патриоти. Това го заяви той в Нова телевизия само преди по-малко от половин час. Лъжа номер едно. Как Валери Симеонов ще приеме господин Сидоров? В смисъл, именно в това студио тук на телевизия Алфа, по инициатива на господин Сидоров, тримата лидери си стиснаха ръцете и сложиха началото на създаването на коалиция Обединени патриоти. Сидоров беше двигателът на тази коалиция. Господин Сидоров беше човека, който направи най-големите стъпки, именно да се помирят тримата лидери, за да могат те да създадат коалиция Обединени патриоти, върху която да стъпи, върху идеологията, която господин Сидоров създаде, именно на българския национализъм. Нещо, което Валери Симеонов през тези години, когато Атака съществуваше и когато ние правихме протести, митинги, отстоявахме всячески и в парламента, и извън него, господин Симеонов навярно е подкрепил и е гледал поредната гледачка, която по телевизия СКАТ гадаеше на кълбо, на карти, таро и на какво ли още не, какво бъдеще ще имате вие. Това правеше господин Симеонов. Именно благодарение на политическа партия Атака господин Симеонов всъщност стана и общински съветник в
Бургаският общински съвет. Първата му работа там беше да прехвърли една земя, едни имоти към едни фирми, които са свързани с него. Но това вие, разбира се, го забравихте, нали? Е, как да бъдем рамо до рамо с такъв човек? Още едно изказване ми направи, драги зрители, впечатление на господин Симеонов, който обижда каузата на българските националисти. Господин Симеонов казва за Сидеров, питат го Симеонов, ще подкрепите ли Сидеров за кандидат за кмет на София, защо не сте застанали рамо до рамо заедно с Сидеров. Вижте господин Симеонов какво заявява. Идеите на Сидеров са налудничеви, казва господин Валери Симеонов, относно нашите идеи. Кои точно наши идеи, господин Симеонов, са налудничеви? Кое ви е налудничевото в това? Аз искам да ви спомена няколко наши идеи. Първа точка в програмата ни е забрана за провеждането на гей паради в столицата. Това налудничево ли е господин Валери Симеонов? За вас може да е налудничево, защото заместник-председателят на НФСБ, именно Борис Ячев, преди година, всъщност на 17 януари 2018, вижте какво заяви. Ето, виждате го господин Ячев на вашите екрани, Борис Ячев. Ако новия превод на Истанбулската конвенция ни удовлетворява, ще я подкрепим, заяви Борис Ячев, който е представителят на НФСБ в Обединени патриоти. Всъщност, изказването на господин Ячев през 2018 година, че той е съгласен с Истанбулската конвенция, потвърждава защо и исканата за забрана на гей парада от страна на Сидеров и на Атака в София му се вижда налудничава на господин Симеонов. Налудничава е, защото всъщност неолибералната доктрина, която изповядват и НФСБ, и ВМРО, и господин Валери Симеонов, и господин Красимир Каракачанов, е в защита на гей културата, в кавички слагам култура, разбира се, на гей културата в нашата държава. Разбира се, затова ми се струва налудничево. Искам още няколко точки, уважаеми зрители, да ви запознава с програмата или, както ние му викаме, плана Сидеров за град София. Кое е налудничево? Намаляване на цената и допълнителни безплатни часове за синя и зелена зона в София. Едни милиони, които се крадат от столичани, от гостите на крада, на града, отиват незнайно къде, при незнайно кого се харчат, ние искаме този грабеж да приключи и да удовлетвориме нуждите на столичани. Но това е налудничаво за господин Симеонов. Безплатен транспорт за всички пенсионери, инвалиди и ученици. Социалната тематика в идеологията на политическа партия Атака винаги е заимала много високо ниво. Винаги сме мислили за това как ще живеят гражданите, как ще живее населението на България. И когато има метод, има елементарен начин, за да се подпомогне под една или друга форма населението на България, ето, безплатен транспорт за всички пенсионери, инвалиди и ученици. Но това за господин Симеонов, за този виден, крупен бизнесмен, разбира се, е налудничево. Не е редно. Какво още упреква господин Симеонов, като казва, че нашите идеи са били налудничеви? Планът Сидеров за София ще сложи край на грабителската концесия с чуждата фирма Софийска вода, която надува цените. Аз не знам каква е цената на водата в Бургас и дали тя удовлетворява господин Симеонов, но ние, които живеем и плащаме сметки тук в София, при цялото ми уважение, господин Симеонов, въобще не сте запознат с фирмата, която граби столичани години наред. Това също било налудничево. Искаме ревизия на бюджета. И това ли е налудничево, господин Симеонов? Всъщност, вие какво искате? Всичко, което се е случило през последните 20 години, да остане на тъмно, да бъде заметено под килима, никой да не носи персонална отговорност. За всичките тези милиони, спокойно мога да заявя милиарди, защото бюджетът на Столична община е рекорден, нищо да не знаем. Това ли е налудничево, господин Симеонов? Вие заявявате, че е налудничево. Според мен това е справедливо и аз като човек роден, израснал в столицата, искам да разбера всъщност и искам най-сетне някой да понесе наказателна отговорност за безобразията в Столична община. Но не, господин Симеонов казва, че това са глупости и налудничево. Защо да правим ревизия на бюджета? Притеснявате ли се, господин Симеонов, да се направи ревизия на бюджета? Искаме също така да се прекратят договорите за стотици милиони с частни фирми за ремонти и почистване. Искаме да се създаде общинска фирма за чистота. Така както такава фирма е създадена в редица европейски градове. И не само европейски. Пример Москва също може да дадем. И така нататък, и така нататък. Редица са примерите и редица изказвания може да коментираме на господин Симеонов от ефира на Нова телевизия. Уважаеми зрители, какво още заяви всъщност?
Господин Симеонов, драги зрители, преди броени минути по Нова телевизия заяви, че ние сме били критици. Ние сме били първите, които сме критикували управлението, работили сме срещу управлението на столицата и така нататък, срещу управлението на държавата. Безспорна лъжа. И защо казвам, че е лъжа? Когато ние критикувахме, ние предлагахме да се направи това, това, това и това. Искам да ви припомня така бърз преглед само на информационното пространство, няколко заглавия, които преди броени минути просто едно след друго ми изникваха в главата. Лидерът на Атака пред агенция Фокус с Анекс предлага Македония да не спекулира с нашата история. И други и други заглавия. Бедна България купува Е-16 най-скъпо от всички. Мога да продължавам. Ето тук виждате една акция на ВМРО в Европарламента. Сидоров към Каракачанов и Симеонов. Има опасност да се обезличим, ако не поставяме важните въпроси. И господин Симеонов се сърдеше. И господин Каракачанов се сърдеше също, че ги нападаме. Темата, уважаеми зрители, ще продължим в някои от следващите издания на Добро утро, България, защото лъжите, които господин Симеонов изговори в Нова телевизия, просто няма как да ги оставим без коментар. Продължаваме след секунди. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, студиото на Добро утро, България, вече госпожа Магдалена Ташева, журналист и народен представител 42-то и 43-то народно събрание. Добро утро, госпожо Ташева. Добро утро, Ники. В последните минути на нашето издание на Добро утро, България, искам да поговорим с вас за всъщност от днес вече официално започна предизборната кампания за в битката за местната власт. Официално, реално, нека да си го кажем, започна още може би лятото или веднага след края на избора за Европарламент. Блиц коментар ще потърса от вас във връзка с участието на нашия бивш партньор Валери Симеонов по Нова телевизия рано тази сутрин. Цитирам по памет, аз успях да си запиша и няколко бележки, които господин Симеонов, той пак намира Атака и Сидоров за много интереси да ги коментира. Да. Вижте какво заяви той. Валери Симеонов е бил приел Сидоров в коалиция Обединени патриоти. Поведението му в коалицията е недопустимо на Сидоров, затова съответно и ние го изгонихме. Идеите на Сидоров са налудничеви. Атака само ни критикуваха. Не, какво да коментирам? Тук зрителите знаят как стана сключването на коалиция Обединени патриоти в студиото на предаването Неделник, как тримата си стиснаха ръцете. Не само това, ами малко след изборите 2017 година, може би 7-8 месеца след това, в студиото на телевизия СКАТ Волен Сидеров беше поканен. И там Валери Симеонов обясни, че инициатор, създател на коалицията е Волен Сидеров. И защо го казва? Защото казва Симеонов. Чувам, че Каракачанов иска да си припише тази заслуга. И сега какво излиза, че всъщност Валери Симеонов е създал коалицията. Обаче се наложило да изгонят Сидеров. Ужасно. Не виждам смисъл да го коментирам. Това са... Не знам как квалифицирам, без да го обидя. Просто търся мисъл, търся дума, която да не му дава повод отново да ме осъдя. Аз пак ще спечеля делото. Това не ме притеснява, но все пак това са си разходи на пари, на време и така нататък. Искам Николай да поздравя всички кандидати за кметове и за общински съветници на партия Атака. Вас лично, господин Михов, защото и вие сте в листата. И аз фигурирам в листата за столична община. Наистина. Точно така. Поздравявам и всички 13288 българи, които ще се явят на изпит пред българския народ и им пожелавам успех. Пожелавам културна, цивилизована кампания. Ние влизаме, госпожо Ташева, казвам ние, защото вече толкова години сме в реалната политика, мога спокойно да заявя. Влизаме в поредната битка. Поредната битка, този път за местна власт. Това са едни от най-сложните избори, не само в България, но и по света. Местните избори са много сложни избори, защото ти трябва да напипаш настроенията, проблемите в едно малко териториално пространство. Те могат да бъдат съвсем различни от съседното. И защото кмета е част от изпълнителната власт, и неговите ангажименти са такива, че
още 2015 година се опитах да преброя. Най-малко 26 закона трябва или 30 закона трябва да са ежедневно на бюрото му. Нали, преди всичко Конституцията, закона за местната власт, за устройството на територията, за обществените поръчки, така. За социалното осигуряване, за социалните услуги, какво ли не. Тоест, от всичките над 150 закона, той непрекъснато борави с примерно половината от тях, а от тази половина, половината съставляват неговото ежедневие. Един кмет, разбира се, той делегира, това е и умението на добрия управник, да делегира отговорности, но той винаги трябва да бъде по-компетентен от своите подчинени, защото те могат да го заблудят. Нали така? Той чете доклада и трябва да прецени дали този доклад някъде няма пропуски, няма грешки в него. Тоест да си кмет е нещо много по-голямо, отколкото примерно да си народен представител. Така е. Да. Кмета управлява, например, чрез заповеди, като всеки представител на изпълнителната власт. Нещо немислимо за народния представител, нали така, за депутата. Не, той е законотворец. Той е законотворец, разбира се, да. Аз си направих труда да прегледам как са се развивали кметовете в Пловдив област, откъдето аз бях народен представител. Повярвайте ми, скъпи зрители, няма кмет, който да не е съден. Няма. Някой по два, по три пъти. Какъв е извода от това, от тази статистика, която изкарвате в момента? Първо, ще ви кажа. Между другото, почти всеки губернатор, искам да ви кажа, под една или друга форма, областен управител. Да, винаги си с единия крак в затвора сякаш. Да. То е защото те трябва да решават много проблеми, да жонглират буквално с много закони и там винаги може да сбъркаш или да намерят някакъв пропуск. Нещо повече, тук виждам и така политически елемент. Прокурорските призовки или прокурорските проверки в последните години са станали неизменна част от предизборната кампания, от предизборната борба. Осъждат, нали, обявява се в медиите, в местните медии, че някакъв един чекмета е под прокурорска проверка. Или му е предявено обвинение. Той след 2-3 години ще спечели делото. Ама това ще е след 2-3 години. Въпросът е да бъде той дискредитиран. Да. Точно в този момент, който се бори за доверието на своите съграждани. И тук идва момента наистина, защото кмета винаги може да изиграе ролята на един бушон. Да. И тук се носи персонална отговорност. Казва се, това лице и общественото мнение вече е задоволено. Да. Защото персонална той носи отговорност... Той понася... Сега, господа Ташова, да не стане така, че ще наплашиме нашите кандидати кметове. Нали? Надявам се, че те са добре подготвени, на тях това им е ясно, защото ние издигаме кандидатури на хора, които отдавна се занимават с политика, те са политически много ангажирани. Да. И това, което аз казвам, на тях поне им е ясно. Може би не е ясно на масата от избирателите. Аз веднага ще дам един пример. Значи, кмета носи отговорност и за пропуските, за лобистките поправки на законодателя. Нали, той обира, така да се каже, вината. Закъснях днеска за предаването. Не само защото трафика в София е ужасяващ, а и защото един огромен сметосъбиращ камион беше заседнал на половината на улица Гео Милев и на половината в пресечката и охкаше там, пъшкаше камиончето, опитваше се да вземе завой. Значи, това е ежедневие, госпожо Ташева, в нашата градовете стори. Се чистят през нощта. Смета се събира през нощта. А ако ги чистят през нощта, столичани няма да види, че се чистят града. Не, това е целта. Контейнерите за смет се изпразват през нощта. Боже мой, това е толкова очевидно. Значи в 5 часа, когато тръгват първите тролеи, вече сметосъбиращи машини не трябва да има. Елементарно е. Маса хора закъсняха за работа, защото ние чакаме, получи се задръстване, чакаме камиона да вземе завоя. 5 минути. Но както и да е, не е само това, разбира се. Това е един малък пример от нашето ежедневие, в който на вас ви започва деня. Да. И хората ругаят. Да.
и така нататък. Това е един малък пример. Господа Ташева, аз съм поставил за тема на нашия разговор. Политическа партия Атака се явява единствената алтернатива на статуквото. Спомням си, че често ви кажа, и предни пъти сме го заявявали. Но какво ни отличава от, ще използваме и стар израз, от синьо-червената мъгла? Какво ни отличава наистина? Защото преглеждай ги точките, преглеждай ги програмата на всички кандидати. Знаете ли, много ще оправим тротуарите, ревизия на проектите. Едни и същи точки във всички програми. Партия Атака обаче отново, ако мога, брутална. Стъпва на идеологическа основа. Забрана на гей парадите. Това повдига темата вече. Наистина за изграждане на засилване на ролята на местната власт, в изграждането на едно християнско семейство, в традициите и така нататък. Разбира се, много теми седят под първа точка гей парадите. Ревизия на бюджета, Софийска вода, социална тематика имаме също в програмата. Визирам безплатен транспорт за пенсионери, инвалиди и ученици. Аз направих един наистина много кратък коментар. Какъв е вашия коментар? Ще успеем ли така да тази синьо-червена мъгла наистина да най-сетне да се махне от столицата? Да, много беше необходимо да има алтернативна кандидатура. Защото пък особено на тези избори, според мен, Бойко Борисов играе с две кандидатки. Кои са тези две кандидатки? Йорданка Фандукова и Мая Манолова. Защото, скъпи зрители, на всички е известно, че Мая Манолова стана омбудсман благодарение на гласовете на ГЕРБ. Личното застъпничество на Бойко Борисов пред неговата парламентарна група. Мая Манолова няма да направи нищо по-различно от това, което е правила Фандукова. До сега, тъй като и госпожа Фандукова беше, така да се каже, подложена на перманентен мониторинг от страна на Бойко Борисов. Той самия има опит като кмет на столичния град. Така че нито един от големите, от много големите проекти, метрото вземете или пък магистралите около София, не е минал без неговата санкция. Съмнявам се, че Йорданка Фандукова е решавала нещо. Друг е решавал, а тя просто е изпълнявала решенията му. Огромни инвестиции имаше в София. Защо е необходима алтернативна кандидатура? Ами да вземем това, което ние наричаме с краткото словосъчетание забрана на гей парадите. То не е само гей парадите. То е цялата тази джендаристка пропаганда, насочена срещу разбиване на християнското семейство. Между другото, утре, сутринта, пред Министерския съвет, мисля, ще има протестен митинг за защита на християнското семейство срещу този нов закон за социалните услуги, който позволява отнемането на деца. И аз призовавам софиянци да се поинтересуват, има и фейсбук страница на събитието и да посетят това събитие. Ние трябва да се опълчим срещу тази наистина, не знам, демонична или сатанинска пропаганда. То не е, както казах, само гей парадите. Ами, спомнете си билбордовете срещу Рождество Христово. Билбордове, така пропагандиращи хомосексуализъм и издигнати срещу родилния дом, срещу основните институции, Министерски съвет, Народно събрание и така нататък, срещу Софийски университет. От София започва тази пропаганда, неолиберална. И затова е необходимо управление, не само кмет, който е различен от досега изредилите се, но и общински съвет, който да го подкрепя. Защото кмета е силно зависим от общинския съвет. Общинския съвет може да отменя актове и решения на кмета. Това е много важно. Необходимо е в столичния общински съвет да влезе една група националисти, атакисти, които да подложат на ревизия, както Волен Сидеров обеща вече, всички тези големи проекти, изпълнени и с европейско, но и с национално финансиране. Да, да се види кой е взел парите, за какво ги е взел и какво е свършено. Също това трябва да го направи госпожа Фандъкова, за да каже, ето аз съм чист. Трябваше обаче, сега да споменавам ли един Антуан? Имаше там и други имена. Има хора, минали през този столичен общински съвет,
за един мандат, някой за два и три мандата, които притежават не дворци, не замъци, а цели квартали. И безследно изчезващи после. Да. Никога не сме чули. Да, наистина. Добре, има много, по много теми, които бих искал да говоря с вас. За съжаление, времето ни изтече. Ще имаме възможност, разбира се, и други предавания на Добро утро, българи, предвид официалния старт вече днес на предизборната кампания. Благодаря ви, госпожо Ташева, за участието и отделените минути на Добро утро, българи. И аз благодаря. Пването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, това бе всичко за днешното издание на Добро утро, България. Пишете ни винаги на сутринната alfa.tv.bg, както и винаги може да намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, България, а от мен и от целият екип, приятен и успешен ден!